Guria, guria, ne! Ой, играчи, какво става? Добре, Гриша. Още имам Елха, не мога да повярвам. Време е да махнем Елхата. Е, Елха, твоето място вече не е тук. Вече не е Коледа. Какви са тия коледни неща? Не е Коледа. А, още ли си тук, Елха? Махни се! Ще я махна после. Обещавам, вече няма да има. Ха, вече е февруари. Ама това е, защото... За къде да е слово тази Елха сега? Няма значение! Днес ще играем Майнкрафт! Е, от колко време не сме играли Майнкрафт? Ще започне нов свят, който ще е хардкор. И всеки път, щом умра, умирам завинаги. Даже това ще е моето предизвикателство днес. И няма нищо да правя, само ще бягам от зомбите. Ще бягам от зомбита цяла нощ. Кръщаваме го. Зомби рън. Нищо няма да правим, само ще тичаме. А, ма виж, той ме роди в някакво село. Е, гледай как са зазидали. А, бебе! Какво правиш, бебе? Чилено, бебе. Чакай, сега ще ме нападне това лоше. Какво става? Хо, едновещ. Какво става едновещ? Я виж това как бие тия. Блобитата. О, и аз ги бия. О, умрете, блобита. Умрете, блобита. Слаймове. Ах, вие. Мога само храна да си взема. Не мога да взема само храна. Бягай, бе, Блоби! Тихо, Гришо. Бягай. Бягай, Блоби. Гришо, а така. Бий Блобито. То вече... Аз вече съм на път да умирам. Ето, пшеница. Мога само храна, без оръжия. Ще оцелявам само с... Мале, гледай. Защо е тако... Гришо, мъкни. Тихо, бе, Гришо. Какво се разлаял? Оф, трябва да си слушалката, защото той чува животните и си вика бау-бау-бау. Не искам да копая дървета, нищо, искам само храна. Имам много малко, тия картофи едат ли са? Добре, чакаме да стане вечер, да излядат зомбитата и да правим зомби рън. Нищо, това сигурно някакво тъпо предизвикателство да правя, сигурно няма как да оцеля. Условието е, че не мога аз сам да си правя храна, трябва да намеря дело. Ей, бебе, да знаеш. Ела тука, бебе. Ела тука, бебе. Аз се комплексирам, ще бия тебе. Ако успея да оцелея през нощта, без да се бия, ще съм шампион. Ето, зомби. Ето, о, трябва да бягам от тия слъковете. Майко, те са навсякъде. Моркови. Те и слаймове. Край. Трябва да преживея нощта, ако преживея нощта съм шампион, ако не я преживея... Майка, виж армия с стрелци. Мале, на всяка е стрелци, трябва бягам от... А! Слаймове! Мале! Майко, бегай! Не, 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 никакъв шанс, аз съм мъртъв вече. Виж там армия от стрелци. Рипари, паяци. Ще тичам. Трябва да стигна до оня град. Ей, крипър. Аз се умора. Чакай да хапна. Мале, навсякъде са. Ма, за какво хода, бе? Ай, аз стоя на едно място. Те ще дойдат. Това е тактика. Елате при нас. Елате при нас. Елате при нас. Гадни зомбита. Аз съм раз. А, те така няма да дойдат. Вижте колко зомбите, там има някакъв златен... Златно зомби. Аз забравихме къде ходихме, там ходи. А! Почна ме стреля. Няма да ме стреляш. Няма да ме стреляш ти. Чакай да почна да бягам. Бягай, зомби! Мале, там армията от стрелци. Още на зомби. Паяк. Зомби. Не, не, това ще ме стрелваме, това ще ме стрелваме, това ще ме стрелваме, това ще ме стрелваме. Стрелват ме, стрелват ме, стрелват ме, стрелват ме. Стрелят ме, стрелят ме, стрелят ме, стрелят ме. Продължавам да тичам. Натам. Къде е луната? О, посредата. Още толкова има. Още толкова има и ще съм шампион.
Ajme, daj ga tu. Ti ćem samo na tamo. Podstane. Majko. Tam imamo pogulamo se. Pajak. Pajaka me goni. Pa vaš uspe. Koliko sam na hardcore. Pa, detran. Pa, na gdje ti? Na tam. Kao na vas, evo. I te ne mogu da me hvala da ja sam još im bol. Mare koliko zombita. Ej, creeper. Čaj, hapna. Majko, gledaj odzad koliko me gonat. Mare tu koliko strelci ima, treba bjagam od strelcite. Ej, strelec. Haha, ja sam bliznaci. Zombis, meč. Upad. Ima strelja? Šta ima strelja? A, nema strelja. Mare, tva selo izgleda mnogo daleče. Vunata... Leti. A, a pajak! A, bebe zombi! To je brzo! Gadno, bebe zombi, to je brzo! Бягайте, бебета! Стрелец! А! За малко! О, за малко! В зигзаг! Тичи в зигзаг! Нека той не от Game of Thrones. Брата на Джон Сноу. Това е тази мечка! Това мечка има там. Мале, ей, бебетата, зомбите! Ей, бебе! А! Гадно, бебе! Мале, те постоянно се раждат. Селените... А, селените. О, о, за малко. Браво, спасявам се. Трябва да тичам напред. Мале, тия бебета няма да ме остават. Те са най-досадни. А, за малко. Ой, той е с лош лък. Тичам. О! Мале, тук вече напечен. О, за малко. О, за малко. А, за малко. Зигзаг, зигзаг. Тичи. Майко. Още малко. Бягай тебе. Че ме стреляш ли, а? Аз ще доджам. О, вещица. Бягай от вещица. Да ще хвърли нещо лошо. Още едно село стигнах. Мали... Котка, ела да ме пазиш. От... А! Ей, как ме стреля? Котка, пази ме. А! Оцели ме! А! I'm taking damage! I'm taking damage! А! Шибено, бебе! А! Тичи. Тичай! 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 It's go! Ти си велик! Няма като тебе ник. Още малко. Тичаме към залеза на луната. Към изгрева на земята. Добре, е тук ако стоя. Гадното бебе ме гони. Гладен съм. Бебе, бягай от тук. Бягай от тук, бебе, ще бия с леба. Удари ме бебето! Гадно бебе! Това бебе много досадно. По-бързо го яш тоя морков. Майко, ето успявам. Ще успея. Крава! Крави! Излизайте! Помагайте! Бийте се с мен! Бийте се за мен! А! Защо не сте влезли по къщите си? Кашонче! Кашонче! Ставай! Ставай, зомбитата! А! А, крипър! Ставайте всички! Ох ти! Ох ти! Ох ти! Зигзаг, зигзаг! А, зигзаг! Не, това не е зигзаг.
Ще умра. Сърцата ми са малко. Тичам, тичам. Гадно зомби. Слънцето изгрява. Слънцето изгрява. Успявам. Успях. О, успях, то е лесно. Даже ще хова се бия. Не, няма се хова се бия. Оцелях. Оцелях. Бебе. Оцелявам. Хардкор, марткор. Аз съм истинския хардкор, бе. Ей, бебе. Всички слънцето те прибие. Аха, аха, лош ли ти е? Лош ли ти е, бебе, а? А, горя, горя. Не. Вода. А, за малко. Гадно, бебе. Бяга от тук. А, не, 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 не. Не трябва да ми е такава смъртта. О, заспасих се. Последната секунда. Спасих се. И слънцето изгря. Еми успешно е. Мисията е успешна. Де колко слаймове има. Чай се прибира в някоя... такова. Мисията е успешна, дами и господа. Опа. О, мисията е успешна. Надявам се, това да ви е харесало. Просто не знаех. Реших, не знам как ще изглежда това, дали ще е интересно. Ама на мен ми беше интересно. Кажете дали искате да продължа с хардкора. Това беше просто чалендж, да видим дали мога да оцелея. Ама аз тука... какво, надолу ли трябва да копая? А, то виж тука е бедрок. И то значи само села има. Една част какво да играе? Разбрали ли? И така. Даш от този епизод оцеляхме първата нощ. Беше Death Run. Зомби Run. Зомби Апокалипсис. А! А! Прецакан! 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 Еми... това е. Айде, до скоро!